най-честия проблем на курсистите в курса за онлайн търговия е, че те имат компютър, обаче не знаят какво да правят на него. Нямат базовите знания. Това ще е много полезно, така че пишете в коментарите, ако искате да започнете безплатно да се учите и вие, тъй като ти си от моето обучение за дропшипинг и за онлайн търговия в eBay, да ми помогнеш да структурираме едно обучение съвсем базово за хора с ниска компютърна грамотност да повишат уменията си, но аз за да мога да направя такова обучение трябва да знам какви са проблемите, които срещаш, за да мога да ти помогна да ги решиш. Като аз няма да тълча на фотошоп или на нещо на програмиране, аз ще засегна елементарните неща. Как се работи с компютър, как да си подберем нещата свързани с компютъра, какви Основни софтуер да използваме при онлайн търговия, базови за създаване, да кажем, ще покажем за как работи канавата, как да се направим сами лого, как да се напишем сами текст, как се редактираме текстовите лесно, без да има грешки, защото много хора не могат да пишат добре текст. Какви клавишни комбинации да използваме Uh, как да се апгрейдваме компютъра, как uh, да използваме браузъра, какво е екстеншън, какво е плагин, как работят те, как да ги инсталираме, операционни системи, малко повече за VPS-а, за VPN-а, как работят те. Uh, ако почнем да задълбаваме, сигурно ще се за... няма да, да не стигне деня, за да ги изборят тези всички неща, които ще се сетя, но тоест, да, да започнем да, да го структурираме заедно и да го направим. Този курс, за който говоря, той няма да струва 300 долара, няма да е комплексен, няма да включва консултация няма да има даже и някаква сериозна общност, която да се среща от време на време. Ще е подходяш за хората, които искат да работят за някой друг като офис асистент, обаче не са работили, нямат никаква идея какво да правят с този компютър и го гледат като голям камък. И той ще бъде много по-ефтин, защото ще има базовите неща, няма да има консултация, т.е. няма да ме ангажира от към време, но с времето ще го развим и ще започнем като влизат хората, които имат нужда да взимаме от тях проблемите, които са срещнали и не сме ги решили да запишем допълнителни материали, с които да ги обогатим. Тоест той ще се развива във времето. Мислиш ли, че е окей това като идея? Супер, това е супер и това е началният етап, от който всеки е, на такова ниво би трябвало да тръгне от, от този курс. И с удоволствие ще се включа и ще дам всичко, което знам като знание с идеята да помогна на общността в България. Да, за мен това ще е супер. С най-голямо удоволствие ще се включа. Така че, добре, нека тогава да сложим един, един призив. Тези, които ме гледат и които искат да гледат такова обучение напълно безплатно, т.е. като видят видеото, искат да се включат напълно безплатно в създаването. Аз така започнах и с дропшипин курса, може би знаеш. Нека да пишат. Да. Аз ще преценя тези, които наистина... Тук ще ги избира аз, да кажем първите 20 души, които пишат под видеото, или първите 30, още не съм решил. Ще ги включа. И те, които са най-сериозни, останат до края на обучението, всъщност ще останат като създатели на това обучение, като аз няма да искам някой да записва видео, нито пък ще искам някой да създава материал някакъв. Ще задавам въпроси, релевантни. И на базата на отговорите, които получавам, ще създам материала, който да влезе в обучението, ще го структурирам, ще се посъветвам с хора, които се занимават с обучение. Имам такива колеги, които са много по-напред от мен, тъй като аз не твърдя, че правя страхотни курсове. Ще се посъветвам с тях, за да го направя качествено. Този път искам да взема най-важното. Проблемите на хората, които стартират, проблемите на хората, които те първо започват. И ако в курса се включи счетоводител, който сега учи счетоводство, обаче да кажем не се не, не справя добре с компютрите и иска да научи нещо свързано с компютрите, то ние ще решим неговите проблеми. Ако се включи някой, който ще става офис асистент или QA във фирма или някой, който просто иска да научи нещо за компютрите, без значение каква му е целта, ще отговорим на неговите въпроси. Тоест ние ще го направим като, в началото като една група, в която група ще задават въпроси, ще сметнем кои са най-важните неща, ще ги запишем като материал, ще ги обработим. И ще ги качим като структура и част от нещата ще ги публикуваме публично в канала. Идеята ти е супер. И аз много се радвам, че ще стане така. Това със сигурност го стартираме и аз днес по-късно ще ти звънна отделно, за да се разберем за този курс. Хората, които искат безплатно да се включат, тъй като аз пак казвам, че ще взема първите 20-30 души, могат да пишат отдолу в коментарите и нека да не забравят да се абонират за канала Цветан Радушев. И до скоро!